Ти нали няма повече да снимаш? Аз съм правя клипче. Тя беше една от най-обещаващите дами в Игри на волята. Стискахме палци за победата, но вчера тя си взе с Богом с арената. Нищо още. Писо спи прав. Се сблъсквате с суровата реалност. Не, че не сте... Мустачка се обърна. И суровата реалност си казва думата. Мамо, мустачко се обърна. Как се чувстваш? Идеално разбирам... Мамо, мустачко се обърна, ако искаш. От детето си. Но вече пак се. Идеално разбирам сълзите, които се появиха в очите ти. И за това ще ти кажа следното. Ясно ми е, че ти си прекършена психически. И единственото нещо, което може да ти помогне, е да се върнеш при семейството си. Можеш да си вземеш спомон с останалите. Хотелиото. Ето сам си върти главата.